Здравейте, YouTube! Аз съм Вългърчето и да, днеска, т.е. след 4 седмици ще е Хелоуин, да. Май така беше. И да. Да, след 4 седмици ще е Хелоуин. Да, факт, това не го чухте. Да, ето един поздрав от нея. Да, здрасти. И да, след 4 седмици е Хелоуин, да, ще смислим нови костюми. И много готини. Да, много готини си. Да, утре ще вали сняг, мисля, 10 градуса, представете си. Тоест, представете си, да, че гледахте този клип или не, още няма да свършва. Айде, ще ви... И да, искам да ви покажа моят телефон. Сега ще ви покажа какво има в него. Това е моят телефон, Samsung Galaxy 2 Mini и ето, включваме го. Малко е наобратно всичко. Да, ето го телефона. Ето ми апликациите. Сега ще ви ги зададат Gmail, карти, Google Play и нещо си говор. Така, ето, пристъпваме към следващата страница, моето меню. Ето, камери, глупости, интернет, тук са моите игри. Или пък, не са тук. Ето ги моите геймчета. Subway Surfers. И, чакай малко само. Ето тази е много готина. И тази. Това беше моят телефон, да, камерата му е... Опа, малко щупена, не бях аз. Не млъкна. И да, вече гледах този клип. Аз бях Вългърчето и чао.